Здравейте и добре дошли в днешното видео, в което ще отговарям на вашите въпроси, които ми зададохте в Instagram. Помолих ви да ми зададете въпроси в Instagram онзи ден, защото нямам видео за тази седмица. Не можех да измисля видеоидея, т.е. може да измисля видеоидея, но не ми се снимаше. И ми беше най-лесно да отговоря на вашите въпроси. Затова сега съм си избрала доста от тях и ще си отворя телефона и ще започна да отговарям. Също така до сега снимах видео с любими продукти за месец август, което ще видите другата седмица. Така, първи въпрос. Как си в момента? Става въпрос за психическото ти здраве. Имаше и още въпроси. Как се справям? Ето, да. Какво става с антидепресантите? Успя ли да ги спреш? Спрях антидепресантите официално преди около 2 седмици, даже може беше да са и повече около 2 седмици и си признавам, че не се чувствам много добре. Що ми иде да рева? Да, идва ми напоследък постоянно да рева. Всичко е наред. Истината е, че откакто спрях, опитам се да не рева. Истината е, че откакто спрях антидепресантите, много от предишните ми натрапчиви мисли, симптоми на паническо разстройство се възвърнаха. И това, поне моята психотерапевтка ми обяснява с факта, че те не са били лекувани по време на приема на лекарствата. Сега, нека да обясня. Какво правят лекарствата? Лекарствата не лекуват паническото разстройство, натрапчивите мисли или депресията. Това, което правят антидепресантите, е да потиснат емоциите, за да може човек да е спокоен и след това да работи върху проблемите си, да работи върху мислите, които има, върху страховете си, утвържденията си и изобщо, ако го е страх от едно нещо, да преработва този страх, но така да е малко по-спокоен физически, за да може да разбира това, което му се говори от психотерапевта, например. Явно, аз не съм направила това както трябва. Всичко е наред. О, изобщо не съм мислила, че ще рева толкова. Няма да изрязвам обаче честа с рева. Не защото искам някой да ме съжалява или да ми казва Тони не реви, бла-бла-бла. Ами за всички тези от вас, които преминават през същото нещо, дали с лекарства или без, да знаете, че наистина е трудно. И на мен също ми е трудно. И не се чувствате сами. От години не съм ревала пред камера. Но да, рева, защото съм прекалено чувствителна, емоциите ми са доста обострени и също така съм разочарована и се чувствам леко предадена от лекарствата. Всъщност чувствам, че бях много добре и бях много щастлива и направих някои видеа по темата, за да помогна на други като вас и сега се чувствам като една предателка, защото всъщност аз съм била добре, но най-вероятно съм била добре заради лекарствата, но и сега ще съм добре. О, не, размазах си грима. Толкова време си правих очната линия. О, не ми пука изобщо. Та да, не съм добре. Но не съм и супер зле. Може и по-зле за нещата. Отново имам панически атаки, отново имам натрапчиви мисли, но се справям с тях и този път ще се справя без лекарства. Категорично отказвам да си помисля за това да се върна отново на лекарства, защото това не е начина. Този път ще се справя сама с поведенческа терапия и ще имам нужда от малко време. Съжалявам. Вместо да ви забавлявам, в момента ме гледате как рева. Направих си грима на абсолютно нищо. Да, ще имам нужда от малко време и от малка почивка, защото не си имам нужда от почивка. Това е така. От началото на годината не съм си почивала. Отидох за една седмица на морето в Лозниц, но за да отида на тази почивка ми костваше супер много стрес и подготовка на 10 вида в продължение на една седмица, което беше доста изтощаващо. Затова мисля да си взема почивка след другата седмица. Подготвила сме едно видео с любими продукти, които преди малко снимах. И след това ще си почина, просто защото не съм много себе си, не ми доставя удоволствие в момента да снимам, не строи от мен креативност и супер много идеи и имам нужда да се концентрирам малко върху себе си, като просто моля за търпение и разбиране. И не ми се подигравайте чрева. Ако някой иска да сподели между другото своя собствен опит с спирането на антидепресантите и ако неговите симптоми и състояние се възвърнал, с удоволствие бих чула историите ви. Така, вече съм добре. Съжалявам. Ново няма да трия рева, защото всички ревем и аз рева. Не съм постоянно ихо-ахо. Това, че просто ме виждате във видеата, когато съм в супер добро настроение, не значи постоянно съм в добро настроение. Продължаваме натам. Първия въпрос е започна. Какво те вдъхновява? Ами напоследък не ме вдъхновяват много неща, затова имам нужда от почивка. Какво ме вдъхновява? Вдъхновяват ме хората, които
дават всичко от себе си в дадено нещо. Аз гледам да съм така с канала, затова и говоря за тази почивка, защото не мога просто да претупам видеята. Имам нужда всичко да е заснето прекрасно, да съм облечена добре, да съм в настроение, да съм подбрала правилната информация, да съм снимала всеки продукт много хубаво. Се старая много за всяко едно видео, затова нещо, което ме вдъхновява и ме мотивира, са същите такива хора, като мен, които се трудят върху едно нещо страшно много. Това мен ме мотивира и ме нахъсва и аз да продължавам да правя това, което правя аз. Достатъчно разбрано ли обясних? Вдъхновяват ме трудолюбиви хора. Към кой квартал се насочихте, търсейки новото жилище? Новото ни жилище е в квартал Симеоново и аз исках много да е в квартал Симеоново. Джош искаше да е или в Симеоново, Драгалевци или Бояна. Баба ми има къща в Симеоново, тя има къща в вилната зона и ние често ходим там и на Джош много му хареса. Също така Леля ми има къща в Бояна, в която също често ходим, и на Джош и на мен просто много ни харесва да сме малко по-отделени от града, удалечени от центъра, да е малко по-тихо, да има повече природа и да сме в планината, така че се насочихме към тези квартали, като накрая избрахме Симеоново. Там е новото ни жилище. Какво е щастието за теб? Щастието за мен е да си жив и здрав, ти и близките ти. А пък, ако мога да говоря за такова щастие, по-скоро си в хармония и в мир със себе си. В нещо, което аз не съм в момента. Какво става с новия апартамент? Как са животните? С апартамента нищо не става за момента, тъй като още не сме финализирали нещата с банката и също така, как се казват, майсторите. Майсторите не са готови с офертата си и с майстори страшно трудно се работи. Намерих си майстор най-после. Бях ви питала в Инстаграм да ми препоръчате добри майстори или фирма за ремонти на жилище. Накрая баща ми, негов познат на баща ми, реши да се заеме с задачата, но трудно се работи с майстори, наистина. Ти им обясняваш едно, аз искам всичко да се изпълни по конец и всичко да ми е подробно обяснено, защото аз не разбирам и нямам много доверие на майсторите. А пък те си знаят едно, аз им казвам, направи ми оферта за 10 неща, той ми праща 5. Не, искам си оферта за 10 неща, както съм те помолила, да няма после, ние се разбрахме за едни си колко си хиляди лева, ма то ще излезе двойно повече. Така че върват нещата, бавно, но славно с апартамента. Какво обичаш да правиш през свободното си време? Гледаш ли някакви сериали, любим филм? Любим филм си нямам, наистина. Имам много филми, които харесвам, но нямам някакъв такъв любим филм, който да си пусна винаги, когато, например, ми е тъжно. Но напоследък съм се заребила по Keeping Up with the Kardashians. Бяха пуснали първите 2 сезона в Netflix. Аз никога не съм ги гледала, винаги си била против. В тези Kardashians, какво ще ги гледам? Някакви кифли се събрали там. Вижте сега какво стана. Аз съм по-заребена от колкото някога е бил. Намерих си някакъв сайт, Soap Today се казва, ще оставя линк към него, защото може да ги гледате безплатно там. И вече съм на 6-ти сезон. Това, между другото, не ми се е случвало от страшно много време. Не ми се е случвало от доста време, защото тази година ми е изключително, изключително заета година. Всеки ден правя нещо, всеки ден съм някъде на 100 места и не съм имала време да седна и да гледам сериал, така че това е нещо, което си позволявам, лукс, който си позволявам напоследък, когато и не се чувствам много добре, е просто да седна и да гледам сериал и нищо друго да не правя. Кога ще видим видеото с самата баба? Самата баба е моята баба. За тези вас, които не знаят за какво става въпрос, просто в едно видео реших да ви казвам самата баба. И така и се отвори прякор. Отвори прякор, това не е израз. Ще снимам видео скоро с нея. Бяхме снимали видео и се получи много готино, но накрая се оказа, че не е фокусирано. И да, и след това не сме го снимали повторно, тъй като не иска да се получи изкуствено, защото вече бяхме отговорили на въпросите и щяхме да знаем какви са. Ще измисля нещо и ще снимам след почивката с баба. Бих се радвала да споделиш как да постъпим, ако получаваме грубо отношение от партньора. Това е много такъв въпрос труден. Зори има едно видео за насилието. Не казвам, че този въпрос се отнася за насилие, но грубото отношение на партньора, особено мъж към жена, може лесно да прерасне в физическо насилие или психически тормоз. Затова ще оставя видеото на Зори в описанието. Там със сигурност ще намерят много полезни съвети. Промени ли се с нещо живота ти от как се омъж за Джош? Не. Ама грам. И между другото всички ме питат, приятелки, нали, когато се виждам с тях, какво става, нали, как е живота, след като се оженихте. Не знам дали знаете. Аз казвам във видео, но се оказа, че много от вас не знаете, като получавам ви въпроси, кога ще се ожените с Джош. Ние с Джош се оженихме
подписахме в Сърбима Остата, в ритуална зала. Подписахме само с кумовете ни, беше чудесно през април месец и това беше сватбата ни. Ще има голяма сватба също така за всички, които питат, ще организираме нещо, но няма да е тази година. Тази година, както е тръгна с коронавируса и с всички неща, които се случват по света, а и в България, не ми се струва най-удачно да се празнува и да пътуват много хора, защото гостите ни главно ще са от чужбина. Затова сватбата в момента е на пауза и за нея ще говорим до година. Сподели някакъв рандъм факт за себе си. Много обичам да си чисто ушите. Склечки за уши. Много обичам. Допреди малко се къпах. И половин час си чиста ушите. И Джош ми се подиграва. Не знам, много обичам. Доставя ми страшно удоволствие. Ще направиш ли клип с поръчки от Badoo.bg? Тъй като чувам различни отзиви. Не, не бих припарила към този сайт, защото просто знам, че си дам парите на вятъра. Как реагира Хоуп, когато взехте Рай? Сори, ако вече си разказвала. Не знам дали съм разказвала всъщност, не помня. Междуто вижте как вече съм в супер добро настроение, да преди малко ревах. За тези от вас, които не знаят, ние имаме две котки. Едната котка е Хоуп, която е по-голямата ни котка на възраст и на размер. И другата котка е Рай. И двете котки са мъжки котета. И двете котки са кастрирани. Не знам дали е всъщност важно. И двете котки са осиновени от улицата, а Рай го взехме от OLX, пътува от Варна, той е варненско коте, докато Хоуп просто се пръкна от някъде в къщата на баба ми и аз си го взех, но не са породисти котки. И когато взехме Рай от OLX, даже някъде в канала ми имам влог, който се казва осиновихме коте или ново коте и там може да видите първите стъпки буквално на Рай в къщата. Първо го взехме в хола и заключихме Хоуп в другата част от апартамента, в кухнята и в антрето. И не искахме да ги срещаме, защото това пише в интернет, че трябва да оставите двете котки, когато има нова котка и ще я запознаете с друга. Трябва да ги оставите отдалечени една от друга и бавно да ги срещате, като например давате на едното коте нещо, до което другото се е докосвало, за да се запознае с аромата. И леко отваряте вратата и им давате само да се видят, но не и да се докоснат, не ги допускате в стаята. Ние не направихме това. Ние направихме точно обратното и не знам дали беше грешка, но в момента те се разбират и са добри приятели. Когато Хоуп видя Рай, влезе в стаята, страшно, страшно бесен и ядосан. Не знам дали знаете, когато котките се оплашат и когато са в такъв режим на бой, в бойна готовност, когато са. Тялото им гръбче се като наелектризира и опашката им всичко и става един такъв котешки гръб. Тогава Хоуп беше в тази поза и също така започна да издава един много странен звук, който никога не съм чувала до сега и от тогава не съм го чувала. Ето такъв се едно мляска. Им чуш, че се подготвяше да го изеде и да го убие. След като видяхме реакцията на Хоуп, ги раздалечихме и след това на другия ден ги запознахме официално и те доста си играха и така доста грубо в началото мислихме, че си играят, но ги оставихме да се разберат, защото в един момент си казахме, това са животни, не са толкова крехки, ако са толкова крехки, нямаш, щеше да са несъществуващи вече и да са изчезнали от лицето на земята, така че ги оставихме те да си се разберат и една седмица се побиха и поблъскаха и след това вече станаха приятели. Сега са страхотни, много често ги виждам да се гушкат и да спят заедно и не могат един без друг, защото ако, например, затворим едната котка в хола, просто по погрешка затворим вратата и котката остане там, другата котка се лепва на вратата и започва да мяука. Пуснете приятеля ми, пуснете го, нека да сме заедно. Свикнахте ли в България и какво ви изнервя най-често след толкова време в чужбина? Нещо, което най-много ме изнервя са общините, районните и всякакви други бюрократски неща, с които трябва да се занимавам. Първо, защото хората там са супер изнервящи, обслужващия персонал, крещи ви, държи се ужасно с вас. Без никаква причина, вие нищо не сте му направили, отивате, усмихвате се и те вече започват да ви се репчат, ама това защото е така, ама това, къде ви еди си, кой си документ. И второто нещо, което ме изнервя, че няма абсолютно никаква организация и никой не иска да помогне на клиента, който обслужва, защото винаги, когато отида да изкарвам някакъв документ или да правя някаква справка или да подавам някакво заявление, се оказва, че трябва да донеса още 10 000 документа, само че това нито го пише в сайта, като подробно написана информация за бели хора в 21 век, нито ви го казват там на място. Да кажем, трябва да носите 3 документа. Когато отидете там, почва да ви крещат, защо не сте донесли първия документ и ви казват да го донесете. Вие се връщате на другия ден.
Казват ви, къде ти е втория документ? Вие ги питате, защо не ми казахте, че има и втори документ? Връщате се за трети ден и ви казват, ама тук ви трябва документ номер 3 и 4 и 5. И вие вече искате да ги убиете. По-скоро ме дразни факта, че всичко това може да се случва дигитално, а не се случва дигитално. Случвате се, седно сме някакви маймуни. Ходим там само някакви листа и да попълваме един същи формуляр 10 000 пъти. Толкова ли не могат да направят сайт, да го попълна, да си прикача сканирани документи и всичко готово. И с един електронен подпис, и всички да си имаме електронни подписи, и ще е чудесно. Любимо място в България за море. Най-много обичам да ходя в Лозенец. Тази година бях, миналата година бях, изобщо през последните 7 или 8 години. Всяка година съм в Лозенец, поне за 3 дни. Много ми харесва, не знам защо, просто може би защото имам много приятни спомени с приятели и с Джош сме били много пъти там и изобщо ми е на сърце Лозенец. Имал ли си insecurities и как успяваш да ги превъзмогнеш? Insecurities са комплекси. Имам комплекси, всеки има комплекси. В момента най-големият комплекс ми е може би теглото. Как се справям с него? Ами тичам, гледам да не прияждам много и се мога да смъкна някой друг кюце, след като вече съм спряла антидепресантите, защото напълнението ми се дължи на антидепресантите и дано поне сега, като съм ги спряла, да отслабна. Или направила корекция на нещо по себе си? Не. Не бих. Даже сега, когато гледам Кардашианс и гледам как те там си правят, все едно отиват да им изчистят някакъв кариес, разбирате ли? О, отивам да си направя тук малко да ми придърпат тая кожа, да ме срежат малко ботокс, малко липосукция, малко Как? Как го правят тези хора? Не мога да си представя доброволно да отида да ме режат и да ме шият и... Не. Тук съм. Камерата ми спря. Да, ожени ли се за Джош? Мислите ли за по-сериозна стъпка, като да имате дете в близко бъдеще? И следващия въпрос е... Не те ли напрягат въпросите за сватба, бебе, кога, това, кога, онова? Не ме напрягат, разбирам ги, защото хората се интересуват и аз се хващам, че когато гледам някоя по-известна личност или някой влогър, който следа и си задам въпроси, ама защо не е женен или кога ще има дете? Мислят ли за това? Някой такава любопитствам и аз. Така че ги разбирам, не се дразна. За дете не мога в момента да мисля. Ето ще ви издам една малка тайна. Боже, как си говоря аз съвсем спокойно за личния ми живот. Без да ми пука много. Как го правя, аз не знам. Да, наскоро имаше доста голям вариант, шанс да съм бременна. Не съм, но мисълта само, че може да съм бременна, изобщо не ме зарадва, ами ме напрегна и дните, които чаках да направя теста за бременност, не бяха дни изпълни с вълнение и не беше такъв страх, нали, о, нормално, първа бременност, първо дете, всеки го е страх, всеки се притеснява, нямаше и доза желание и вълнение в мен в момента за дете. Според мен това е възможно най-лошото нещо, което човек може да направи, да има дете, когато не е готов за него и когато не го иска. Затова не се чувствам готов за дете, затова не говоря за него. Общо колко часа отнема за снимане, обработка и качване на едно видео? Зависи какво е видеото. Ако видеото е тестване на продукти или както е видеото, което снимах преди малко с любими продукти, ще отнеме повече, защото трябва да седна и да говоря. Айде, нека да минем през целия процес. Решава Тонка да снима видео. Трябва първо да се преведа в някакъв нормален вид, да се гримирам, да се облека, да се поправя. След това правя леко разместване в хола, прикачам кабели към камерата си, микрофон имаме тук, имаме светлини пред мен, измествам малко дивана, който не му е тук място, имам задни светлини зад мен също така. Подготвяме всичко, камерата да е заредена, картата да е готова за снимки и започваме да снимаме. Снимаме каквото ще снимаме. В много от случаите трябва да се подготвя предварително за видеото, защото ако ще говоря за някакъв продукт или марка, е добре да прочета каква е тази марка или да знам горе-долу ориентировъчната цена на всеки един от продуктите, за да не кажа, че нещо е скъпо, а пък то всъщност е ефтино. Така че има малко подготовка преди всяко видео, например. За това видео не съм се подготвила, това видео е изключително лесно за заснемане. След като снимам видеото, ако има някакви продукти, както с любимите ми продукти, които снимах, трябва да снимам всеки един продукт по-отделно, така че аз ставам от това диванче и започвам да нареждам всеки един продукт по-отделно и да го снимам. И след това, разбира се, трябва да приключим тук и да разчистим и всичко да се върне по местата си. И вече се започва с редактирането на видеото, като имаме два етапа. Единият етап е подготвяне на графиките за видеото. Под графики имам предвид цените и допълнителна информация, която ще слагам на екрана. За това видео, например, графиките, които ще подготвя, са въпросите на хората. Аз съм направила скриншоти на въпросите, които са ми зададени в Instagram. Ще отида, ще направя в Canva, използвам сайта Canva, ще направя графиките за това видео и ще ги подготвя, за да са готови, когато монтирам видеото и, например,
въпроса искате ли бебе, да взема графиката и да я сложа точно в този момент на видеото. И да, след това е редакция, след това правене на thumbnail, което също е важно нещо, писане на описанието и качване на видеото. Не мога да кажа, че е един цял ден, защото, например, на това видео сега няма да ми отнеме цял ден. Това видео ще го снимам половин час, след това ще го редактирам може би още час и половина, ще се запазва половин час. Например, с любимците ще го умувам повече време, защото ще трябва да правя графиките, трябва да вляза. Например, тук имам една мицеларна вода, трябва да вляза, да намеря тази мицеларна вода, откъде си ми е купил, да намеря цената и да видя това дали е реалната цена по други сайтове, дали случайно не е намалената цена, да изтегла снимка на продукта, да го направя в графиката и така за всеки един от продуктите. А и знаете, че аз често споменавам и продукти, които не показвам или говоря за неща, за сайтове, така че трябва да отида и да заснема, например, екранно видео на някой сайт и да го включа, или ако говоря за старо видео, трябва да отида да взема старото видео, да го монтирам към новото и така. Може да отнеме и много време, зависи просто какво е видеото. Ако е като последното ми видео, в което тествам кристалите, там си е един месец подготовка за видео. Не е снимане, ами е подготовка, което също си е работа. Четеш ли БГ Мама? Честно. Да, преди много четях БГ Мама. Сега вече знам, че не съм в БГ Мама, а си направи някакъв там друг форум, който не влизам и добре, че се преместих, защото там ми е непознат форума и просто не ми се занимава и не знам как работят нещата. И не съм влизала откакто се преместих във форума, но доста токсично място. И понякога, когато съм влизала да чета, съм се шокирала докъде могат да стигнат хората. Едно от последните неща, които много циклих и мислех, бях направила видео с нови придобивки от H&M и бях обула едни дънки скъсани. Бяха направили скриншот, на това видео в BG Mama, колко съм дебела, как може да нося такива дънки, те не били за моето го, и оттам започна дискусия, аз колко съм дебела, видиш ли, и даже една жена беше казала, че това е едва ли не нездравословно за сърцето ми, как нямам сърдечни проблеми, аз съм с такова нормално тегло, и от тогава всъщност това беше може би седмица преди да им затворят там темата. От тогава си казах, аз почнах да се занимавам с тези луди хора и престанах да ги чета. Но да, чела съм ги. Какво най-много харесваш в себе си, а в хората? Това е последния въпрос. Спирам с въпросите. Въпреки че имам доста, които съм си скриншотнала, но не можем повече. Не можем повече, това е достатъчно. Това е много хубав въпрос, защото най-често в тези видеа получавам въпроси какво е нещо, което не харесваш в себе си. Какво е нещо, което най-много харесвам в себе си? Може би, че прощавам бързо и не мога да се сърдя дълго време, а това в другите хора като качество, например майка ми, тя може да се сърди много дълго време. Това качество на майка ми не ми харесва и често може да ме нарани, когато се караме и тя след това не ми говори в продължение един месец. И аз си казвам как, тя не мисли на моите чувства. Докато аз много бързо прощавам, може би това е нещо, което най-много харесвам в себе си, че може много да се скарам с някой и той много да ме обиди, много да ме нарани и аз след това ще съм простила. След часове, буквално. Айде най-много един ден. Да. Това е което най-много харесвам в себе си. Това беше видеото. Съжалявам за драматургията, съжалявам за ревът. Съжалявам, че плаках. Не, няма да се извинявам, че съм плакала. Плакала ми се, поплакала съм си. Ще си взема скоро почивка. След видеото с любими продукти ще си взема една или две седмици почивка. Моля ви за разбиране. Имам нужда от почивка. Ще се радвам да ми оставите вашите коментари под видеото и ще се радвам, ако то ви е харесало, да го харесате. И ако все още не сте се абонирали за канала ми, да се абонирате и да ме последвате в Instagram. Много ви благодаря, че гледахте. Целувам ви, прегръщам ви и до скоро.